Кристиян Янков, да ни разкажеш малко повече за държавното първенство по лека атлетика за ученици. Ами, то се състои всяка година, в средата или в края на май месец. Събират се всички отбори от България, които са достигнали до финал и се борят за първо място. Ние тренирахме цяла година усилено и се надявахме да станем първи, защото тази година евентуално първият отбор до година заминава на европейско. Или световно най-вероятно. Световно, да. И успяхме, трудихме се и заслужено получихме първото място. Ти всъщност си с най-голямата заслуга за това първо място, с първото си място на скок височина. Очакваш ли този резултат? Ами не, не го очаквах. Надявах се да влезна в тройката и вече като се успокоих, като се концентрирах и достигнах до първото място. Това е личен рекорд за теб, така? Да, личен рекорд за мен и много се радвам. А на световното да очакваме ли медали отново? Ами ще направим всичко възможно, ще се трудим и ще очакваме успех. Искаш ли да благодариш на някой, който има голям принос за успеха? Да, на отбора си, на госпожата ни по физическо възпитание и спорт и на тренировката ни в клуба, с който тренираме. Която е? Петя Пендарева. Петя Пендарева. Живко Стефанов, имаш бронз на ученическото първенство. Доволен ли си от резултата? Да, доволен съм. Нали, миналата година имах 53 секунди, не очаквах такъв резултат. Но с толкова тренировки направих добро време и заслужено спечелих среброто. А очакваш ли златото на отбора като цяло? Ми, не точно, защото имаше и други момчета, които се бяха подготвили, но заслужено спечелихме златото, според мен. Голяма ли беше радостта след края на състезанието в Сливен? Естествено, все пак отиваме на световно първенство. Георги Бояков, с успех в спринта на националното първенство, очакваш ли резултата? Ами всъщност очаквах доста по-силен резултат, защото имах проблем с самото бягане на 200 метра. Кръмпираше ми крака в завоя и след това направата давам всичко от себе си, но просто разстоянието не ми стигна, за да направя резултата, за който бях готов. А от колко време тренираш лека атлетика? Ами от 2 години. Две години се занимаваш сериозно, имаш такива успехи? Да, в началото не, но с времето и труда всичко започна да идва само себе си. Очакваш ли този успех на националното първенство като цяло за отбора? Ами всъщност като цяло за отбора не, защото имахме няколко дупки по дисциплините и всъщност ни беше много трудно да достигнем до този резултат, но всичко се нареди, късмета беше на наша страна и ето ни на първо място. Успехи на световното ти желая!